основните предизвикателства, които имахме нашия проект, това е първо, че беше рехабилитация и гарата трябваше да остане в постоянна експлоатация. Това е подновения подлез на хидроизолация на пешеходния подлез. Старите релси ги демонтирахме, направихме нова хидроизолация с нова бетонова плоча и релсите са като не са по стандартния тип с траверси, а са в бетонова плоча. Информационни табла, нови часовници, всичко е ново. Също е подменена и контактната мрежа. Погледните нагоре, смисъл нов контактен проводник с ново нощно оръжие.